Те го смятали за лош човек, зъл човек, да скочи, да скара се действия, той бил божапор човек, скочи кога цури по мусуна, пред си два активно селенки. Друг не скъм школа, извади зад на втаря, това че шипор, че их прерада, че их качи на божавил шарак, че их дари добратара, вид прави такава, на кравая се брозат кръзука, на който се кръзлял, на който се митмето я, то сам пастърът страник горе, кастол Георг Синфиков, той Атанас Тешкава, стоя Никола Бетли, той нас дари попник, Синковци държи, Синковци не биха чакат държи, измъка. То сграва 39 пъти, бях привят, цял присяд, Бога века на нам нарека, на четето жена. Амин! Амин!